Къде е Тошко? В ТикТок ли е? С Слави Трифонов ли говори? Ще отегля ли доверието си? Какво става? Тошко, къде си? Къде си, Тошко? Тошко, къде си? Искате записи, нали? Искаме записи. Ама от кого? Толкова е тъжно, Тошко! Някъде Къде около си? планините на София. Или някъде тук. Българските граждани трябва да знаят къде си, Тошко! Истината! Толкова е тъжно, човек. Толкова е тъжно. Аре, бе, Защото Тошко! българските граждани трябва да разберат истината, че тук в Народно събрание има едни Долни лицемери! И сега ще ви покажа защо. С вашата музика, Тошко! Къде е Тошко? Тошко! Къде съм, о Боже, къде съм? Някой да ме намери, моля ви! Помощ! Сега! Тошко! Къде съм? Къде е Тошко? Дай му звук, Киселова, пусни звука!